Добър вечер, вие сте с късната емисия по света у нас. Аз съм Ангел Бончев. Взрив порази моста, който свързва Русия и анексирания Крим. Част от съоръжението рухна. Москва обвини Киев за експлозията. Украина не отрече, но и не пое отговорност. Кримският мост, най-дългия мост в Европа, е от стратегическо значение за руската армия, която го използва за снабдяване на войските си с боеприпаси. Тази вечер Владимир Путин нареди мерките за сигурност на моста да бъдат затегнати. По-късно съоръжението беше частично отворено за движение. В 6 часа и 7 минути тази сутрин на Кримския мост, прекосяващ Керченския проток, избухва камион. В този момент покрай него преминава влакова композиция, натоварена с цистерни с гориво, които също се възпоменяват. От ударната вълна са разрушени две от платната за движение на автомобили. Загиват трима души – шофьор на взривения камион и мъж и жена, пътували в съседен автомобил. В първите часове от руското следствие бяха лаконични. Руският следствен комитет е започнал разследване за криминални деяния във връзка с експлозията на Кримския мост. По първоначални данни, тази сутрин камион е взривен, докато се е движил по моста. Днес Москва и Киев взаимно си размениха остри реплики. Макар и нито Русия директно да обвини Украина, нито от украинска страна да поеха отговорност за експлозията. От Киев обаче многократно отправяха закани за атака срещу инфраструктура в анексирания от Русия полуостров Крим. Макар и седмици по-късно, Украина призна, че стои зад взривовете на кримското военно летище Саки. Днес съветникът на Володимир Зеленски написа в Твитър, че това е само началото. Крим, мостът, началото. Всичко незаконно трябва да бъде разрушено. Всичко откраднато трябва да бъде върнато на Украина. Русия трябва да бъде изгонена от всяка територия, която е окупирала. За украинците, Кримския мост е символ на анексирането на полуострова. И днес жители на Киев се снимаха пред пощенска марка, на която е изобразен той след експлозия. Говорителката на Руското външно министерство заяви, че Киев де-факто признава, че носи отговорност. Реакцията на режима в Киев на разрушаването на гражданска инфраструктура свидетелства за неговия терористичен характер. От руска страна призоваха жителите на Крим да не изпарат в паника, но въпреки това по бензиностанциите днес се извиха дълги опашки. От Руското министерство на отбраната заявиха, че войските, които се сражават в Николаев, Кривоирог и Запорожие, ще продължават да се снабдяват с провизии по други сухопътни и морски коридори. Според военния експерт Камен Невенкин обаче, днешният удар ще има силно отражение върху хода на войната, тъй като през Кримския мост преминават 75% от резервите, които се изпращат да воюват на източния фронт в Украина. Изключително много ще ограничи снабдяването на тези войски, както и възможността скоростно да прехвърлят резерви. Това вероятно в Русия е след Кремъл е следващия по цялостно значение обект в момента. И нали, удара е почти толкова разносилен, ако беше се случило нещо подобно с Кремъл. Това е елемент от някаква голяма настъпателна операция, която те готвят. Защото, ако си спомним, подобен беше случая с Антоновския мост и моста при Каховка, преди да започнат настъплението срещу Херсон. Две са версиите според него за днешната експлозия – ракетен удар или взривно устройство, поставено в камиона. Дългия 19 км мост беше открит през 2018 година с тържествена церемония и в присъствието на Владимир Путин. В началото на войната именно по него навлизаха първите руски танкове към Украина. Москва назначи нов командващ руските войски в Украина. Това е генерал Сергей Суровикин, 55-годишният военен е главнокомандващ военно-космическите сили на Русия. Ръководила две години руските части в Сирия, както и руската групировка Юг в Украина. Служила в Афганистан и Чечения. Назначението му идва на фона на пробив на украинските сили. Киев си е възвърнал близо 2500 квадратни километра територия при започналата през септември контраофанзива, обяви президентът Володимир Зеленски. А Северна Корея отново наруши забраната на ООН. Пхеняне стреля две балистични ракети с малък обсек и двете ракети са паднали извън японската ексклузивна икономическа зона в Тихия океан, потвърди военния министър на Япония. Във вторник Северна Корея изстреля балистична ракета над островната държава за първи път от 5 години. Режимът на Ким Чен Ун продължава да извършат тестове въпреки резолюциите на Световната организация и санкциите на Запада.
Тази вечер Пхеньян обяви, че те са с цел самозащита от директни американски военни заплахи. Към важното от нашата страна, Българската социалистическа партия няма да подкрепи кабинет с мандат на ГЕРБ, ДПС или Възраждане, но определят приоритетите за преговорите за следващите мандати. Таван на цените, увеличение на пенсиите и ненамеса във войната в Украйна. Казват не и на покупка, лизинг или наем на нови самолети. Иначе пленумът и днес започна с напрежение и искане от вътрешната опозиция за свикване на спешно на конгрес и оставката на Нинова. Тази идея беше отхвърлена и конгресът ще бъде през февруари следващата година. След 7 часов пленум БСП реши. Не подкрепяме правителство с мандат на ГЕРБ, с мандат на ДПС и с мандат на Възраждане. Няма да ходим на разговори с контактна група, предложена от ГЕРБ. Отговорността за съставяне на правителство е на ГЕРБ и на партиите, които свалиха нашето правителство. От левицата са избрали преговорен екип за следващите мандати за съставяне на правителство, воден от Корнелия Нинова. Поставят няколко спешни въпроса за решение като основа на разговорите, сред които таван на цените, преизчисляване на пенсиите и минимална заплата 50% от средната. Не намеса във войната. Ние многократно сме заявявали, че сме за мирно разрешаване, по дипломатически път разрешаване на конфликта, което доведе до мир. Износ на оръжие не. Покупка, лизинг или наем на нови самолети не. Пленумът започна с напрежение. Контролната комисия на партията взе решение. Кирил Добрев и Калоян Паргов да не могат да гласуват на Националния съвет. Притеснението ми е, че БСП започва да се превръща в секта. В сектантска организация, в която единственото важно нещо е какво ще каже главния шаман. В случая главната шаманка. И няма никакво значение, че БСП все още се води европейска, част от европейското политическо семейство и че в държава, която е член на Европейския съюз в 21 век. Ние наистина сме стигнали историческо дъно. Колкото по-бързо направим кардинални промени в нашата партия, толкова имаме по-голям шанс БСП да тръгне в посока на стабилизация. Днеска най-важното действие, което трябва да се случи, е насрочването на конгрес и по-бързо да си ходи госпожата. Това предложение беше отхвърлено. БСП ще се съберат на конгрес през февруари, на който да проведат организационна реформа и да изготвят нова програма. 34-годишен мъж е починал след побой, нанесен му най-вероятно след катастрофа в София. Иво Никодимов е на пряката ни линия с подробности за фаталния инцидент. Иво, здравей! Добър вечер. Това, което можем да кажем, че всъщност не е катастрофа, а засичане на две коли. Едната се е движила по улица Хъшове от тази посока, която е срещу движението на улицата, а другата е идвала от улица Рибен буквар и е навлизала в улица Хъшове. Точно тук, на кръстовището, двете коли са се засекли, следствие на което горе-долу на това място е възникнал първоначално скандал, а след това и побой между двамата шофьори. Единият, по-възрастният, 34-годишен мъж, шофьор на такси, вследствие на този побой е починал, а другият, по-младият, 23-годишен, е задържан и отведен в трето районно управление. Според информацията, с която разполагаме и която е неофициална, 23-годишният, уличен в нанасенето на побоя, който е довел до смъртта на 34-годишния, има криминални регистрации за шофиране след употреба на алкохол с над 1,2 на 1000 и след употреба на амфетамини. Какво точно ще установи разследването, предстои да видим тук, точно около мястото, което е буквално на метри от АГ болницата Света София. Са се събрали доста близки, познати и роднини на починалия 34-годишен мъж. Благодарим ти, Иво. Иво Никодимов с информация за фаталния инцидент от тази вечер в столицата. 7 нелегални мигранти бяха задържани в центъра на София след катастрофа. Шофьорът на автомобила се издирва. Те са се движили по булевард Мадрид и са влезли в насрещното на улица Алеко Константинов, където са се забили в дърво. Шофьорът е избягал и е изоставил пътниците. Полицията установява, че 7-те мъже са нелегални мигранти, които твърдят, че са от Сирия. По неофициална информация, автомобилът е бил преследван
арестуван от полицейски патрул, след като шофьорът му не се е подчинил на стоп сигнал за проверка. Това е втори подобен случай само за днес. След преследване с полицията на автомагистрала Тракия край Пловдив бяха задържани шофьор на автомобил, който превозвал 4 мигранти. И още теми от света. Опашки се извиха пред бензиностанции в Париж. Шофьорите бяха принудени да чакат часове заради намалените доставки на гориво. Недостигът е предизвикан от стачките във френски рафинерии. Производството е намалено с 60%. Протестите на синдикатите са за увеличаване на заплатите и са от 20 септември. Няма да има ограничения при купуването на бензин или използването на бензиностанциите, увери френският министър на околната среда. Голяма част от бензиностанциите в и около Париж обаче не работят. Над 1/5 от тях имат проблеми с доставките на бензин. Без влакове днес в Северна Германия заради саботаж. Прекъснати са били важни за движението кабели на две места, обявиха властите. Полицията е започнала разследване, но не съобщава кой може да е виновен за почти 3-часовото спиране на трафика. Ясно е, че това е извършено с цел, коментира германският транспортен министър. Според източник на агенция Reuters, разследването проучва различни версии от обикновена кражба на кабели до насочена атака. Саботажът засегна няколко провинции, както и международните жп връзки с Дания и Нидерландия. Инцидентът идва след предупреждението на НАТО и Европейския съюз миналия месец за необходимостта от защита на критични инфраструктури след течове по тръбопроводите на Северен поток. А във Варна се проведе поредната мащабна акция за събиране на пластмасови капачки. Инициативата стартира преди 7 години. До сега са дарени 22 кувьоза и друга апаратура на неонатологичното отделение във Варна. Нейн вдъхновител е Владислав Николов, който днес се срещна с 6-годишният Тео. Той е едно от децата, чието живот е бил спасен в един от дарените кувьози. За Владислав Николов кампанията е лична кауза. За изминалите 7 години резултата от инициативата е 216 тона капачки и 22 апаратури. Но смисъла се измерва в десетките спасени животи на недоносените бебета и в сълзите от радост. Аз съм Влади. Това е Влади, тате. Влади, приятел. Ми дам, Влади ми, приятел. Това е Тео, вече на 6 години и едно от първите бебета, спасено са закупена от кампанията Ковиоз. Когато се е родил, е тежал само 600 грама. 4 месеца прекара в този кувьоз. В началото беше дори само единия, беше от ново поколение. Беше... И той, тъй като беше най-малък, той прекарваше повечето време там. Всички да бъдат съпричастни, защото живота е безценен и просто трябва да правим всичко възможно, за да помагаме. Сега е палав негда, не се спира и сега тичаме след него. Сега е огън. Благодарение на това, че хората просто помагат и събират и даряват. Днес Тело и неговото семейство се включиха в кампанията като дарители и заедно донесоха събираните през годината капачки, за да могат и други деца да имат шанс за живот. По-силен от Тело няма в този момент и аз наистина се гордея с това, че във всеки един момент, в който съм страдал, обиждали са ме, наранявали са ме заради кампанията и по някакъв начин съм бил пренебрегвал семейството си, знам, че е имал смисъл. В кампанията днес се включиха стотици доброволци и хиляди дарители. Тази година средствата ще отидат за закупуването на специализирана детска линейка, която ще бъде дарена на Центъра за спешна медицинска помощ в Морския град и ще обслужва цяла Североизточна България. Разделяме се с пожелания за спокойна нощ. Останете с програмата на Българската национална телевизия.